Без слагания. Назад. Да не се върши. Сега. Това. Там. Стоп. Сега. Още малко с копчети. Елата ми насам. Сега, как ще стане? Всичките ми слизат от скала. Всичките, значи оставете малко място на кома и комата. Те малко да са слабти. И ако трябва, примерно сега, ви двамата можете тези рамена едно за друго да минат. Не, брат, защо към тебе? Само и към мен. Бе, знаете ли какво те тук стоя и в колата на буката, само това да са. Трябва да Истинска. Чакай първо да направим тази снимка, която е важна. Добре, да. Сега, Накъде гледаме? Сашо върви там долу. Още напред. Чакай, стои нещо. Саша, не се виждаш. Значи, я върви краката на длъжността. Абе, ще ви прибия! Я бягам, тук няма се жена с тебе. Направо на Да, само ми бие по главата, що се мари да се нишиш. Ти си имаш подчехал да Стига бе! Да. Няма, не иска. Дай ми го. Не иска. Виж, чакай секунда. Ето нещо всъщност трябва да към теб. Скоро по-наски вечер ще се вала. Абе, ало! Сега че се нерви, бе, ало сте към. Стига бе! Колко е смешен този план. Вървяха мъжете. Не вървяха хората, след тях жени. Те харесвам вече. Те харесвам вече и служа злото. Я му сложи въшка, я не ме обяснява. Ето, стига! Бълко ти го удря. Бе, стига, че си изнервен. Да, бе, не де така. Добре, като ти кажа стига, просто стига. Саша, ще ви как беше? Много пъти се целувахме вече. Чакай. Не оставете го да мира. Колко стана часа? 3:20. Пламски тръгва. Айде да се струва, бе. Айде снимам. Айде, снимаме. Да затворим вратата отзад. Само е така. Попе, я дръм милионара тази. Попер, мисля, че ще страдам от теб. Чекам, ще ги държа и двете. Не, мога да махам тъй. Не. Готови? Сега всички искам насам да гледат. Ние да се Може да гледат. Саша, ти може да не гледаш, обаче другите ги искам. На 3. 1, 2, 3. На къде? Искам да ви кажа, че по сватбите се случват такива работи. Ходи ми се вече на сватба. Видите, вземи се ожени. На твоите искаме да дойдем. Вземи се ожени, бе. Да. Да дойдем на твоята сватба. Да, естествено. Време ти е. Едно. Да гледаме към теб. Не ли? Да. Малко го завърти. Значи към тебе, с тебе го вземи този чадър и вървите нататък. Сега го завърти малко към Даниела. И го облегни на стената. Му светиш малко, да му облей светлина. 1, 2, 3. Окей, последно. Следно. Нещо ще имаме ли? Да, ти малко така дирижирай. Малко да дирижирам. Добре, да гледам ли към теб? Хайде. Айде, попе, почвай. Айде. Всички викайте горчиво. Айде. Горчиво!